Здравейте на всички, които гледат това видео. Благодарим ви, че отделихте време да се свържете с нас и да гледате това информационно видео за нашия ретрит, който ще се проведе от 10 до 12 май в Природния ретрит център за отдих, срещи и събития Forest Diva. Искам да ви представя Теди, която е една от лекторите в ретрита. И след малко тя ще се представи коя е тя и с какво ще допринесе за успешния ни ретрит. Здравей, Теди! Здравей, Мими! Така, преди да продължим с нея, днес ще научите кои сме ние, накратко, защо организираме този ретрит, как да се подготвим за него, какво ще научим и преживеем по време на ретрита и как ще продължим след това. Сега ще дам думата на Теди да се представи, да каже няколко думи за себе си. Здравейте от мен! Аз се казвам Теодора Муравеева. От 25 години съм в бизнесът на човешките взаимоотношения. Водя най-различни обучения, като се започне от личностно развитие и се стигне до професията бизнес коуч, която практикувам още много преди тя да има свое собствено име, особено пък в България. Това, което беше една от моите мисии в началото, да помогна на жените в България да станат по-свободни, по-независими от семействата си. И естествено тази помощ минаваше както през финансовата свобода, така и през самото мислене на всеки един от нас, че заслужава да управлява сам живота си, заслужава да прави изборите си. През последните години знаем, че нещата се разделиха на BC, преди COVID и after COVID, но по време точно на COVID, всъщност разбрах, че тази мисия вече не е само за мен, само в границите на България, а в общуването онлайн се свързах с най-различни хора, които живеят по целия свят и пък възстанових своя контакт с, бих казала, най-добрия приятел в моя живот, Мария, с която всъщност двете заедно направихме първите си крачки в нашето личностно развитие и всичко, което научавахме, го тествахме аз върху себе си, после го разказвах и тя го прилагаше, както и обратното. И всъщност това се превърна в много голяма степен в нашата работа в последствие, макар и през призмата на два много различни бранша, се оказа, че в крайна сметка нашия път води точно на там. Как човек да работи върху себе си и да променя себе си, така че в крайна сметка да се чувства щастлив от живота, който живее и да заразява околните с примера, че това е възможно и може да стане. Нали така, Мими? Точно така. Сега разбирате защо Теди ми е много, много близък приятел, много, много близко до сърцето. За това. Защото е амбициозна, защото има цели, защото има мечти и ги следва. И аз съм много щастлива да споделям тази част от живота си с нея. Искам да ви кажа, че разстоянията нямат значение. И въпреки, че аз избрах да емигрирам в Канада и да намеря своята почва за развитие там и да следвам мечтите си там, ние завинаги сме останали заедно и следим развитието си, защото за нас това е много важно. И това бихме искали да направим и за вас, да ви помогнем да следвате мечтите си. Като част от моите мечти беше да работя с хора, които са точно напреднали в специалността, но също така хора, които са специалисти по духовно, социално израстване. И тук съм изразила няколко в този текст, с които съм работила. Това са хора, които са ми преподавали курсове, с които съм била на ретрити, които никога няма да забравям. Поради това, че те са били трансформиращи, поради това, че те са ме повдигнали на следващото стъпало в моя живот.
Те са ме амбицирали изключително много да постигна всичко, което съм постигнала днес. Да издам видеото с упражнения за мобилно за възрастни, да напиша книга за арака, която съм написала преди време тук в Канада, да издавам онлайн списание, да работя с хора индивидуално, да им помагам не само да са здрави физически, но и да постигнат техните мечти. Защо правим този ретрит? Теди, да ти подам отново микрофона. Лично аз мога да кажа не защо го правим, а защо искам да участвам. Просто в момента, в който прочетох каква е програмата, какво ще се случва и как са формулирани нещата, просто усетих вътрешно вълнение само това, което съм прочела, тъй като имам представа. По време на COVID ние с Мария правихме доста обучения, а впоследствие започнахме да тренираме заедно и аз съм минала през някои от тези методи, но до сега не съм ги минавала на живо. И всъщност, когато видях, че програмата ще бъде вникване в себе си, намиране на мечтите си, отговаряне на въпроси и здравословно оценяване и определяне какъв тип съм и как да се храня. И просто мисълта ми беше, аз на това нещо искам да присъствам. Разбира се, като ко-водещ ще дам най-доброто от себе си, което през годините се го оценявам. Една от моите сили е, че аз съм уникална в това да провокирам и да вбесявам хората. И много често в последствие те са ми благодаряли за това. Защото когато човек има нужда от промяна или иска да поеме по нов път, или иска да определи мечтите си, всъщност винаги след обученията, които аз съм водила, това се случва. Така че тук моя принос ще бъде наистина към намирането и откриването на това, което вие искате в сегашния момент от живота ви, в сегашното ниво, на което сте. Така че моето е и искам да участвам, и искам да дам най-доброто пък, което мисля, че е моя сила. Точно така. Израстването, амбициозността и мотивацията са много важни за мен. Затова моята цел е винаги да бъда обкръжена с хора, които са от същата кръвна група, както се казва. И ще ви разкажа една много кратка история. Преди време правих курс с Джон и Миси от Чикаго. Джон и Миси са билионери, милиардери на български. Те в началото са забелязали, че много хора са се присъединили към тях и са искали да се свързват с тях, само защото имат пари. И са направили така една оценка на живота си и на това как си прекарват времето и са решили, че те биха искали да прекарват времето си с хора, които имат същите цели и идеи в живота и които независимо колко пари имат в банковата сметка. И така започват да дават курсове за други хора как да израстват, как да стават по-добри, непременно как да печелят пари, но как да следват мечтите си и други подобни неща, как да планират бъдещето си. И започват да ходят на ваканция с тези хора, без да се срамуват, че те са милиардери, а пък другите хора са в начална стъпка на този процес. И те ни обясниха на нас, които не сме на тяхното финансово ниво, че удовлетворението, щастието от комуникацията с такива хора, които са амбициозни, които не се отказват, които имат мечти и желаят да ги следват, е толкова голямо, че са им донесли много мотивация в тяхния личния живот и удоволствие, и така са възпитали децата си и са пътували с децата си и с тези хора на ваканции като група.
групи, правили са ретрити, правили са различни курсове и това е моето защо. Мисля, че Теди и аз сме вече на ниво, в което сме създали една база на живот, финансова и морална, и от тук нататък искаме да се да бъдем в компанията на качествени хора, хора, които са от същата кръвна група, хора, които имат амбиция, които имат мечти, които не са се отказали от този начин на живот, на преследване на мечтите. И да, това е моята мотивация, това е моето защо. Така, продължаваме нататъка. Подготовка за ретрита. Много е важно да се подготвим за ретрита, за да получим индивидуално отношение по време на ретрита. За да може да се получи тази трансформация, това израстване, аз ще ви изпратя един въпросник, който въпросник ще бъде по отношение на вашето физическо здраве. Но този въпросник също ще ми даде информация за това как се чувствате психически и как се чувствате духовно, за да можем по време на ретрита да изграждаме и надграждаме. Важно е за нас като лектори да знаем каква е вашата база, откъде започваме, за да слагаме камъче по камъче и да изграждаме тази пирамида на успеха. Като говоря за успех в социалния живот, успех в духовното израстване и успех в физическото си развитие и здраве. Така че по време на ретрита ще има много вглъбяване, ще има много медитация, ще има методи, които стимулират физическото тяло да работи по-добре, да работи по-ефективно. Ще има работа върху емоционалния ни свят. Ще има ликуване на емоции. Ще има разбиране на емоции. И ще има и планиране, както каза Теди. Ще има също така, ще работим върху това, защо отлагаме да действаме и да следваме мечтите си. Какви са тези бариери, които ни пречат? И разбира се, ще е много динамичен. Това е един ретрит, който, по време на който ще се обучаваме. Обещавам ви, че няма да имате много свободно време. Ще бъдете ангажирани 3 дена с много различни и интересни инициативи и с много връзка помежду участниците. Затова сме избрали също ретрита да бъде не повече от 12 човека. И се надяваме, че вие ще бъдете един от тези 12 човека. Също така, след като попълните въпросника, тук съм ви представила една таблица. Абстрахирайте се от английския. Тази таблица ще бъде представена на български по време на ретрита. Сега искам само да ви обясня какво ще стане след като попълним въпросника. В горната част на таблицата, в беличкото, са написани всички основни системи в човешкото тяло. По тях са написани части от тези системи. Например, в ляво, където е жълтото, имаме храносмилателна система и отдолу пише панкреас, пише дебело черво и така нататък. Под тях, където е първия ред от шарени колонки и пише на английски high priority или висока необходимост. Висок приоритет. Приоритет. Да, това са точките, които вие като попълните въпросника, аз всеки отговор има нужния вид точки и аз ще попълвам тези точки, за да видим дали има, дали това върху което трябва да работим е много-много важно или е средно важно или е малко важно. Това, което много важно в този случай са цветовете. Цветовете отговарят на чакрите.
Така аз разбирам за вашето ментално, социално и духовно развитие, къде имаме блокиране на енергии. От тук аз ще знам какъв тип упражнение да предложа на групата и индивидуално на вас, за да работим емоционално върху себе си. Защото, знаете, всички може би сте чели, че от китайската медицина, че всяко заболяване в тялото е във връзка с емоционален проблем в тялото, който ни задържа. И това ни задържа да следваме мечтите си в крайна сметка. Така че на този ретрит ще се опитаме да затворим кръга между духовно, социално и физическо. Ще се научим как да манипулираме в най-добрия смисъл на тази дума нашето тяло, така че да можем духовно и емоционално да сме балансирани, да имаме енергията да се развиваме и да преследваме мечтите си. Така, това е накратко за тази таблица. И много важно също, тя ще ми помогне да съставя протокол за вас, което ще е много важно за след ретрита, как ще продължите. Както виждате, Теди и аз сме се погрижили за всичко, за преди, по време и след ретрита. Това го прави този ретрит много-много специален и много различен от всичко останало, което сме правили досега. Преди да продължим нататък за това как ще се организираме след ретрита, искам да ви кажа нещо, което пропуснах. Има три видове курсове и ретрити, на които съм била. Първия вид са скучни и образователни. Втория вид са електризиращи и образователни. И третия вид са трансформиращи. Така, за скучните и образователни имате един прекрасен лектор, който обаче няма способностите да преподава. Това е много често срещано явление. Но въпреки всичко, всички сме били на такива курсове, заводили сме си записки, много неща сме научили, но докато отидем до паркинга от сградата да си тръгнем, сме забравили всичко. Всичко е в книжките и тетрадките, записките и си остават там за цял живот. Другите са електризиращи и образователни. Имаме един лектор, който е изключително надарен да бъде лектор, създава емоционална среда, с която емоционална обстановка, в която вие се променяте, в която вие чувствате, в която ви помага да запомните неща от този курс или ретрит. Чудесно, пак така имаме си записки. Помним за бъдеще едно, две, три неща, но като цяло забравяме за този курс, за това събитие в нашия живот. И има ретрити и курсове, които са абсолютно трансформиращи. Курсове, които помним цял живот, които до ден днешен са нашата стъпчица, нашата помощ за развитието и за поемане по стълбицата нагоре. Било то духовно, емоционално, социално или физическо развитие. Това е нашата цел. Също така имаме три вида подготовки за тези литрити и лекции от страна на участниците. Подготовката може да е никаква. Просто отиваме и отиваме на лекцията. Или имаме подготовка, като всеки взима един и същи курс, за да се установи основната база на знания, която е нужна, за да може този курс или ретрит да се проведе. Всички сме ходили в университет и сме правили това нещо. Взимали сме курсове, за да имаме база, за да надграждаме. И има други ретрити и курсове, които имат предварителна оценка на участниците. И това е нашия път.
По този начин ние може да предложим индивидуално отношение към хората и помощ и в група, което аз мисля, че е изключително важно. Ретрити и курсове, в които хората участват в собствената си трансформация, които учат по време на ретрита, освояват на место това, което се преподава, така че никога не го забравят. Или огромен процент от него никога не се забравя, защото имаме опита да участваме в този ретрит. Това е специалното на нашия ретрит. И ние ще продължим след това с връзка между хората, които са били участниците и нас, лекторите, за да можем да следим развитието си и да си помагаме един на друг. И така, стигнахме до края. Теди, може би иска да добави нещо, ако аз съм пропуснала. Аз, честно казано, просто вътрешно мисълта ми беше благодаря, ще участвам. Просто се потопих в това, което разказваш. Да, благодаря, с нетърпение го очаквам, ще участвам. Така, да бе. Така, следващата стъпка. Теди и аз избрахме една много добра цена за този ретрит от 800 лева, в която всичко е включено. Вашето спането, храната и участието. Този в момента, в който вие платите половината от тази цена, ще се свържете с някой от нас. Аз ще ви изпратя въпросните въпросници. Вие ще ги попълните, ще ми ги върнете попълнени и аз ще работя върху тях. Ще ми отнеме малко време да съставя протокола. И може би ще се свържа с вас няколко пъти, за да задавам въпроси, за да съставя един протокол, който ще е оптимален, който може да се промени по време на ретрита, когато ви срещна лично, но моята цел е да бъде оптимален протокол за вас, с който ще ви оставим след ретрита, за да продължите развитието си. Това е. Това е, което трябва да направите като следваща стъпка. Ние сме оставили тук телефоните, моя и на Теди. Може да се свързвате с нас чрез Viber, може да ни се обадите по телефона, може да ползвате и WhatsApp, Facebook, каквото желаете. Има и имейли. На Теди и имейл е lunicera7 в mail.bg. Моя transformperform в gmail.com. Така че ще ви очакваме да се Това, свържете. което аз мога да кажа за край е, че групата вече се събира, има първите двама записани участници и желанието ти, Мими, да общуваш с интелигентни, амбициозни хора, много така добре започва да се пробива път нагоре, защото хората, които са се записали, са точно такива и още повече отгоре. Така че аз съм убедена, че ще бъде едно уникално преживяване, което мисля, че никой от нас до сега не е имал. В първия момент, когато ми каза 3 дена, нали, като човек с бизнес, семейство, дете, тинейджър и т.н., ми се видя чак, ох, цели 3 дена. После си казах, всъщност годината е 365 дни. Добре, поне 3 да ги отделя, да си вляза в собствената глава и да мисля за себе си. Всъщност, аз през целия си живот съм имала такива периоди, в които съм отделяла време да бъда сама с себе си и да си кажа какво наистина е важно за мен, какво искам. И абсолютно винаги това са били доста преломни точки в моята биография. И в момента, в който го премислих по този начин, си казах, ма то 3 дена е нищо, като знам човек колко много работа може да свърши през това време. Знам какво ще бъде мястото, е много приказно, то е създадено точно за ретрити и виждайки вече първите хора, които поканихме и те взеха, че приеха с удоволствие поканата, виждам, че ще бъде едно много приказно преживяване, което наистина ще се създадат приятелства, ще има уау пробождащи моменти, ходейки по подобни семинари, такъв не, но съм убедена, че ще има много реване и плакане.
Това винаги е върха на черешката на тортата. И в същото време знам, че това ще е преживяване, което за всеки присъстващ ще бъде, трябва да се преживее. Както и да ти го разкажа, преживееш ли го? Това е пълния формат на нещото. Така че аз с много голямо нетърпение очаквам да видя кои от поканените хора ще решат да се присъединят и да отделят това време за себе си и пари, разбира се. И мисля, че ще бъде уникален подарък от нас към нас. Така го приемам за себе си. Прекрасно, ами благодаря ти много, Теди. Това е, да, чудесно. Ами ето за това аз съм приятел с Теди и за това с такова удоволствие работя с нея, защото Теди е човек, който ме мотивира. Супер. Че, заповядайте Мотивира и на провокира. Да, ще бъдете Някога. мотивирани и вие. Ще бъде много интересно, ще бъде много трансформиращо и аз ви очаквам да се свържете с нас. Благодарим.